Между другото, друмомания е болест. Да, аз четох за това твое сериозно заболяване, което не е една и две години. И е генетична. Ти си отдавна болна. Да, всъщност това е болест, с която ти си щастливо заразен и изобщо не искаш да оздравяваш. Следени от родителите ми правила следвам по отношение на здравето, следвам и до сега ми, и ние си бяхме от тия деца, дето изяждаха джанките в цвят. Това, че примерно газиш някакво блато, не беше чак такъв проблем. Тоест, опитвам се да казвам, че ако искаш да се предпазиш от микробите, трябва да свикнеш с тях. И не е задължително всеки път да дезинфекцираш ябълката с белина преди да я изядеш. И мисля, че това да чукна на дърво, няма дървета тук, обаче съм един доста здрав човек, да не чуе дявола. Даже в Индия ходила съм 8 пъти и вече съм загубила чувството за самосъхранение. Знам си, че там е хубаво, трябва да си миеш ръцете, трябва да взимаш бутилка задължително да я отворят пред теб или ти да си отвориш. Общо взето да не ядеш салати и така нататък. И си върва по пазар и някаква женица ми дава една сладка. И аз изяждам сладката и си продължавам нататък. Бях с един млад фотограф, много надъхан, че ще му се случат страшни лоши неща в Индия. Е, той имам чувство, че до края на пътуването ми взимаше мярка за ковчег. Ей, мена! Даже хрема не съм фанала за всичките 8 пъти в Индия. Твърдим, че здравето е най-голямата ни ценност. Как ти опазваш тази ценност? Ами, не обръщам много внимание на здравето като ценност. Нали, наистина всички твърдят, че здравето е голяма ценност. Обаче, когато ти е дадено, ти нямаш чувството, че трябва да го съхраняваш. И даже някой път се шегувам, че ходя по-рядко от циганките на гинеколог, защото те раждат всяка година и ходят поне задължително. Но да чупна на дърво, здравето не ми е дало повод да съм хипохондрик. Лекарите, на които винаги ще бъдеш благодарна, и за какво? Лекарите, на които винаги ще бъда благодарна, това са хората, които се грижаха за Николай, докато беше болен. Те станаха, голяма част от тях, мои семейни приятели. И всъщност, по-скоро мога да благодаря на някой лекар за човещината, защото все повече от тях стават много добри специалисти. Те са някакъв придатък на машината. Обаче човещината, това да седнеш да си поговориш с него. Например, много се шокирам, че в болниците, абе 30 годишен лекар на 90 годишен човек му говори на ти. Все пак трябва да има някаква дистанция, някакво уважение. После някой ми развиваше теорията, че това е за да го предразположи и да се почувства като дома си. Еми, значи, забелязах, че и сестрите, и санитарките, и лекарите, сякаш заразени от един и същ ти бацил. И не може. Мисля, че трябва да мимаш уважението на пациента и да го смяташ за човек, а не за направление, за пътека. Фамилиарността не съкращава отношенията, не ги прави по-човешки, по-близки. Никога.